гости, добре дошли на конкурса, организиран от Регионалния исторически музей в град Монтана, най-хубавата мартеница за моето внуче. Днес, когато правенето на мартеници се е превърнало в своеобразна домашна индустрия, а имаше и години, които ги доставих и от фабрики в Китай, съвсем накратко ще припомним историята на символиката на мартеницата. В фолклорната култура на българите и на повечето от съседните ни балкански народи, подарените на 1 март мартеници с апотропейна, т.е. предпазваща функция и съответно са изпълнявали ролята на своеобразен амулет. Затова са направени от червени и бели конци. Първоначално ги връзвали на деца и болни, тъй като това били най-уязвимите членове на социума. Въпреки че символиката на белия и червения цвят в традиционната народна култура е поливалентна, ще припомним, че червеният цвят е отъждествяван с женското начало, като цвят на кръвта, зачеването и раждането на нов живот. Най-често сочената асоциация е с червения пояс, който чак на началото на 20-те години на миналия 20 век е служил за булчински вуал. Другият цвят, белият, освен всичко друго символизирал мъжкото начало, по-късно под влияние вече на християнството, към символните му стойности били добавени радостта, чистотата, красотата и непорочността. Затова, когато слагаме мартеница, вярваме, че тя ни пази от злини и носи здраве. Поставянето й върху плодно цъфнало дръвче, след като сме свидетели и сме видели предвестниците на пролета, завръщащите се лястовички и щъртили, подчертават магически действия, целящи ново раждане и плодородие. Тук ще споменем, че различните легенди за произхода на мартеницата в България я свързват с образа на основателя на българската държава хан Аспарух, като изпратено послание от неговия брат Баян и сестра му Хуба при преминаването на Дунава в търсене на нови земи. Появяват се и образите на Пижо и Пенда като брат и сестра, омагьосани от зла вещица, или младеж и девойка с красива, но невъзможна любов. Не отминават и образа на разпочалата се и ядосана баба Марта. В началото на декември 2017 година мартеницата се превръща в част от световното нематериално културно наследство на човечеството. Номинацията за нейната кандидатура е съвместна на България, Република Северна Македония, Румъния и Молдова. В различните части на Балканите усуканите бели и червени конци се означават с близко звучащи, но не и идентични наименования. Мартеницата в България е известна като Марцишор в Румъния, Мартинка в Северна Македония, Марти в Северна Гърция и Моняк в Албания. Нека не забравяме също, че според едно от най-разпространените поверия, за да носи мартеницата щастие, тя трябва да бъде подарена от любим човек. След тези кратки уводни думи дойде време да съобщим и резултатите от конкурса. Получените в Регионален исторически музей Монтана мартенички са оценявани от комисия в състав. Председател господин Николай Пенков, главен уредник в художествена галерия Кирил Петров. И членове: госпожа Аксения Горанова, музеен педагог, и Гергана Георгиева, уредник в отдел фондове на Регионалния исторически музей град Монтана. Основните критерии, от които се е ръководила комисията, са оригиналност, връзка с традицията, удачно предадено символно послание. В традицията на подобни награждавания така ще вложим малко съспенс или напрежение, като ще кажем най-напред третата награда. А третата награда получава Галя Василева от село Лехчево. Благодаря. А това е за останалите.
Второ място. Валентина Иванова Тачева, град Чипровци. Това е вашето, значи ще я разпознат на познание. Така. И сега внимание. Първа награда в първо място в конкурса за изработване на мартеници, организиран от Регионалния исторически музей град Монтана, печели Народно читалище Пробуда, 1928 година, село Крапчево. Благодаря. Живи и здрави. А това се месеж на Браво, браво. Така. Наградата е колективна всъщност за читалището и също така накрая трябва да кажа, че са подготвени и две поощрителни награди, като първата е за Народно читалище Пробуда 1926 година от село Липен. Браво! И втора поощрителна награда за Ивет Ивайлова Младенова. Получава я майката на Ивет. Помолих жените, организираха се жените с голямо желание, с мерак, да направиха мартеничките, донесаха ги, направихме таблото, заедно го оформихме, аранжирахме го и така жените с желание с мерак се отзоваха и направиха съответните мартенички. С желанието, нали, за техните внуци. Всеки е привързан към внуците си. Жените имат въображение, сигурно всяка си е приложила своите умения, своите знания, мерака, обичта към внучето си и така се получи нещо красиво и хубаво. Бабо Марко чик-чирик, вика и братченцето, мартеничка ми държи, пъстра на